Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Юлиан Попов задава един много интересен въпрос. Той е свързан с напускането на Сирил Абитебул от ръководството на екипа на Рено, екипа от Тенстън, който тази година ще се казва Алпин. От какво е продиктувано то и може ли тази смяна да е малко рискована в крайна сметка за представянето на отбора, да се вземе някакъв погрешен курс в неговото представяне в настоящия сезон, а вероятно и в близко бъдеще. В огромна степен промяната в Рено, в Алпин е свързана с изключително топлите връзки на Лука Ди Мело, новия голям човек в Рено, с хората, които той назначи да наследят в крайна сметка Абитебул. Абитебул по един или по друг начин беше пряко свързан с предишното ръководство. Сега много се спекулира с факта, че той вероятно ще поеме екипа на Алфа Ромео в Формула Е, че той е един в крайна сметка доста добре познат специалист, шеф в моторния спорт и неговата смяна няма да се отрази особено добре на цялата конструкция в управлението на екипа на Алпин през тази година. Но дали това ще се потвърди като състояние на нещата, предстои да видим, защото пък хората, които Лука Ди Мело не е, да, те са много близки до него, идват от малко по различни сфери в моторния спорт. По един или по друг начин нямат преки опит в Формула 1, но от друга страна пък те имат едни свежи идеи, един по-различен подход, може би, към онова, което ще се случва на пистата. Големия проблем, който се разисква в момента, е свързан с отговорностите, защото Давиде Бривио, човека, който реално в много голяма степен, плюс Роси, разбира се, в управлението на отбора, но Давиде Бривио би трябвало да ръководи операциите на пистата. Пита се в задачата какво ще прави Марчин Бутковски, който реално имаше същите функции в ръководството на тима до миналата година, защото Абитебул се занимаваше с политиката, управлението на пилотите и всичко останало, докато в някаква степен Бутковски ръководеше техническата част, оперативната част. Сега функциите на двамата малко се припокриват. Как точно те ще ръководят целият отбор и надолу по какъв начин всичко ще се разпределя като задачи, като конкретно управление. Предстои да видим. В същото време наистина Давиде Бривио идва с една страхотна репутация. Миналата година донесе целият отбор на Сузуки един невероятен успех. С Хуан Мир спечелиха световната титла, мисля, че след 20 години пауза при конструкторите, при пилотите, по-къс периода, но тъй или иначе той е доказал качествата си като управляващ добре процесите в моторния спорт. А Формула 1 е винаги нещо малко по-специфично, но как точно ще се представи отбора, предстои да видим. Според мен в много голяма степен всичко зависи от това как Пат Фрай, чисто технически, как аеродинамичния отдел ще се справят с задачите си и разбира се по какъв начин отбора ще се умее да се представи през тази година с Фернандо Алонсо, който е пък е пилота, на който се разчита да дърпа дори чисто емоционално цели отбор напред. Много, много любопитна картината. А иначе, затваряйки въпроса, Абитебул просто вече нямаше същата тежест, нямаше същото влияние пред новото ръководство на концерна спрямо това, което в предходните години съпътстваше неговата работа. Аз мисля, че той самия беше така неприятно изненадан от решенията, които започна да взима борда по отношение на неговата позиция, защото функциите му намаляваха и той в крайна сметка разбра, че е нежелан. Дали това е добър ход или не съвсем, към него има доста критики от гледна точка на някои решения, на някои комуникативни
особености, нека така да го кажем, които той имаше в предходните години, но според мен, с изключение реално на един сезон, през последните 5 години така отбора вървеше сравнително добре напред, но в крайна сметка новото ръководство иска нови хора, иска нов подход, нов поглед към нещата и ще бъде наистина любопитно да видим какъв ще е резултатът от всички тези промени. Ентусиазма, между другото, е доста голям. Да видим дали ще бъде оправдан. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.